Чувстваш ли, че си заседнал в един и същи цикъл, без яснота, без енергия и без резултати? Ако искаш нещо различно, ето какво можем да направим заедно. Аз съм Светла Татърлиева, хипнотерапевт, психолог, енергиен терапевт и NLP треньор. Ето как работи моята индивидуална консултация. Първо ще открием конкретния проблем, който те спира, после ще създадем ясен план. Персонализиран план с малки стъпки, с които можеш да започнеш веднага. И ще ти покажа техники, които можеш да използваш в ежедневието си. От управление на стреса до изграждане на нови навици. Например, ако се чувстваш натоварена, ще ти покажа 3-минутна техника за успокояване на ума. Ако ти липсва мотивация, ще създадем конкретен дневен ритуал, който да те държи фокусирана. Всичко ще бъде съобразено с твоя живот и твоите нужди. Работя с десетки жени, които са преминали от хаос към яснота. Тази трансформация не е магия. Тя е резултат от структуриран подход и персонална подкрепа. Това не е просто разговор. Това е действие, което може да промени живота ти. Ако си готова за тази стъпка, изпрати ми съобщение с думата готова и ще се свържа с теб, за да започнем. Малките промени днес водят до големите резултати утре. Не отлагай!